Кажете ни какви проблеми сте срещали при кандидатстването с проекти по програмата за развитие на селските райони? По отношение на кандидатстването нямахме проблеми, но след като подписахме договора от май месец, до сега не можем да стартираме процедурите за избор на изпълнител, за строителен надзор. Пращаме вече 5-6 пъти документите в разплащателна агенция, на ръка ги носим и непрекъснато се отиват при различни експерти. Един ден получаваме писмо да стартираме процедурите, след 2 дни се обаждат да спираме процедурите, че някой избъркал. Материалите отишли при някой друг експерт и сега, преди няколко дни, отново сме ги изпратили. Това много ни забавя, изтичат срокове по договорите ни и ние изпуснахме хубавите летни месеци, в които вече можеше да се работи. Получили сме авансово плащане, сумите стоят при нас, но ние нямаме възможност да ги ползваме. И другия сериозен проблем е поемането на ДДС. Възстановяването ще стане след като ние се разплатим и ни уверяват, че ще стане в кратък срок. Но за нас това е сериозен проблем, защото ние нямаме собствен ресурс. Не можем и кредит да теглим, защото обезпечението, което трябва да направим пред всяка банка, е доста голямо. Проектът ни е за 4 милиона, над 4 милиона, а ние имаме собствени приходи 300 хиляди за година, които не можем да съберем. И това е друг проблем, че ние нямаме събираемост, много ниска събираемост на данъци и такси. И затова поставих въпроса да се реши проблема за малките общини с поемане на ДДС.